От години става все по-видно, че България и Румъния най-вероятно ще бъдат разделени. И вече чуваме тази приказка и отвън. Тоест, ясно е, че вече дипломатическите намеквания не са достатъчно ясни, не са достатъчно категорични за да ги чуем ние тук в България. Така че все по-категорично ще чуваме думите, че България и Румъния трябва и ще бъдат разделени. Много е важен този доклад, който предстои България да получи, поредният мониторингов доклад за напредъка на съдебната реформа на Темида. Той, освен това, че ще включва този специален доклад на Европейския съюз за прокуратурата, ще бъде и 10 годишен. Първо, коментара ви за този доклад, който сякаш не съществува. Той по никакъв начин в публичното пространство не се коментира. Става въпрос за прокуратурата. Не знам дали защото дойде непосредствено преди коледно-новогодишните празници или по друга причина, но може би и комбинация от двата фактора, на този доклад не беше обърнато достатъчно внимание. Забелязахме, че той беше накратко коментиран чрез прессъобщение от страна на Министерство на правосъдието, от страна на прокуратурата на Република България, като и в двете съобщения имаше известни неточности, т.е. извадени от контекста думи. Факт е, че този доклад е голям шамар за прокуратурата на Република България и не само за начина, по който тя работи, по който отделните прокурори си вършат работа, но и шамар за начина, по който тя изобщо е конструирана. Там имаше нещо, което е много интересно и което се казва, че трябва да бъде обърната системата, по която сега върви субординацията в прокуратурата. А точно обратното се иска от Цацаров и изобщо от българската уредба на Темида. С последните промени на Закон за съдебната власт беше въведена аксиомата, че българската прокуратура ще отива към децентрализация. Тоест, все по-малко нещата да зависят от главния прокурор. Първо, нека да кажем, че това не е съвсем така и тази децентрализация, това намаляване на властта на главния прокурор е преди всичко фасадно. Тоест, все така здраво господин Цацаров държи конците на българската прокуратура. Предполагам, това не е останало незабелязано от колегите от Европа, които са готвили доклада. Трябва да кажем, че те бяха 4 дипломати от Холандия, Великобритания, Германия. 4 прокурори. Напълно професионално гледаха на нещата, а не от чисто политическата призма. А това очевидно не е останало незабелязано за тях. Те са напълно наясно, че главният прокурор не може да изгуби контрола върху прокуратурата и затова казват, че след като той ще бъде човекът, който контролира прокуратурата на Република България, той трябва да носи отговорността за нейните провали. Всъщност това казва доклада в този аспект, защото се наслушахме на погрешни интерпретации, че доклада препоръчвал повече власт за главния прокурор. Не, той не препоръчва повече власт, а повече отговорност. Такава, каквато не се носи по много дела. Защото, нали, видяхте последния случай с бившия заместник-председател на ДПС и заместник-председател на Народното събрание Христо Бисеров, който беше оправдан. И мнозина казват, кой ще носи отговорност за това, че не издържат обвиненията на прокуратурата пред вас, пред съда. И може би заради това 4 прокурори от Европейския съюз казва, нека той да носи отговорност. Точно прокурор. Така. Факт е, че до момента никой не е понесъл отговорност за това, че обвинението, което е повдигнал и внесъл в съда с обвинителен акт, не е издържало в съда. Първо става въпрос за съвсем немалко дела, някои от тях с огромен обществен отзвук. И на следващо място тази тенденция всъщност буди съмнение, че понякога обвиненията се повдигат точно за да бъде изчистено името на едно лице. Нали видяхте, освен това има дори осъдителни присъди срещу прокуратурата. Димана Ранкова, бившата заместник-председателка на Комисията за финансов надзор, осъди за мислен над 48 000 лева прокуратурата заради онази безсрамна история, която беше атаката срещу нея. Веднъж комисията, след това като съветничка на президента. Неминуемо такива дела ще последват и от страна на Христо Бисеров и по делото за аферата в Костинброд. Винаги тогава, когато прокуратурата е, ако мога житейски да се изразя, смачкала живота на един човек,
и в последствие не е доказал обвиненията срещу него. Тя трябва да носи отговорност. Извинявайте, абсолютно извън тази тема, обаче като казвате смачкан живота на един човек, съдия Петко Петков беше пръв, който вдигна глас по казуса Боюк. Никой вече не знае. Тогава още не беше ясно какво предстои да става в Турция. Тогава на базата на какво вие казахте, че не е редно така да се постъпва? И впрочем, гръцките ви колеги още не са се произнесли за онези турски военни, които избягаха с хеликоптера. Това, което направих, беше една аналитична публикация, която посочи нарушенията в българското законодателство, допуснати от много хора по веригата. В това число министърът на вътрешните работи, в това число и вице-президента Маргарита Попова, която днес отчете дейността си. Факт е, че в онзи случай много норми бяха нарушени и това будеше впечатление за наличието на тайна договорка между България и Турция. А впрочем, какво ще се случи в Турция, можеше да се прецени още тогава на база на репресивния подход на президента Ердоган непосредствено след преврата. Затварям тази скоба и връщаме се на темата за прокуратурата. Виждате ли предизборна мотивация в тази толкова голяма активност? Дори се оказва, че май е поканен, привлечен като свидетел президента Радев, който от утре ще бъде президент по делото срещу военния министър Ненчев. Четох тази публикация. Не, това не е толкова интересно, но има една активност, която се заслужава да бъде коментирана. Би било по-скоро политически коментар, ако кажа да, има или не, няма. Факт е, че прокуратурата е твърде активна с лица, които са действащи или доскоро били действащи политици. Факт е, че това се случва непосредствено преди изборите. И факт е, че всеки може да прецени колко прави 2 плюс 2. В смисъл такова е поне първоначалното впечатление. Много по-притеснително е обаче, че за тези повдигнати гръмко обвинения, за които прокуратурата инак много напоително говори, не можем да преценим какво точно са извършили тези лица. Четейки обвиненията, които изобилно се препредават в пресата, ние не можем да разберем каква е идеята на българската прокуратура. Вие имате предвид съдиите дори? Всеки. Включително и аз като съдия. За част от тези обвинения не става ясно какво точно има предвид прокуратурата. Което означава, че може би и да има нещо изсмукано от пръстите. Но викам тук да сложим точката, защото все пак всеки един коментар би бил чисто политическият като. Какво стана с проверката срещу вас? Защото вие не бяхте, въпреки че спечелихте най-много точки, не бяхте допуснат да бъдете преподавател в Института по правосъдие. Казаха, имате ненаписани, нерешени дела. Проверката не е приключила. С заповед на главния инспектор тя трябваше да приключи най-най-късно до 15 януари. Тази дата мина, още аз не съм запознат инспектората да е приключил с доклад, което би било жалко за инспектората, ако те поради оправдават забавенията си с натовареност, не отива аз да бъда санкциониран за същото. Това по-скоро. Има ли напрежение в съдийската колегия на Висшия съдебен съвет? Вчера имаше една размяна такава на реплики там. Напрежение там винаги е имало, защото има две противостоящи си непримирими тези. И винаги мнозинството се концентрира около определени решения, които понякога на нас обикновените съдии ни изглеждат непонятни. Така че винаги е имало напрежение в съдийската колегия от момента на нейното създаване, а в големия Висш съдебен съвет преди разделянето от момента на конституирането. Кажете, какво очаквате от този доклад на Европейската комисия за българската Темида? Очаквам да направи обобщение на целия 10-годишен период от гледна точка на постигнатото в областта правосъдие. Ми се струва, че това трябва да обхване всички неблагополучия на не само на този, а и на предходните състави на Висшия съдебен съвет. Очаквам той сериозно да застъпи констатациите от доклада на колегите от европейските прокуратури. Така че очаквам да бъде един доста силно критичен и може би надхвърлящ обикновения дипломатичен тон.
като ви слушам, не сте ли изкушен да участвате в проекта на бившия ви колега, министъра на правосъдието, чийто заместник бяхте, Христо Иванов? Вижте, аз си обичам професията, така че на този етап тя е и нейното упражняване е това, към което се стремя. Инак познавам добре Христо Иванов, убеден съм в както в неговия интелект, така и в неговата добронамереност, така че бих могъл да му пожелая успех като гражданин.